но като човек пътува от 2022 с Симеоновски лифт, така преживях наистина състоянието му, защото в един момент малко повече се страхуваше. Много близо минава до къщите и има къщи, което е странно. Тези къщи са се появили след лифта, по всяка вероятност, така че... Е. Нали, вероятно е можело да се прецени, нали, така си мисля, може и да греша. Добре, оставаме с другите две опции, автобуси, коли, и искам да ги разгледаме по-отделно. Какви са проблемите там и защо не е това най-удобният начин, по който можеш да стигнеш до планината, като разгледаме двете опции от страна на това какво може общината да направи по въпроса, какво може държавата да направи по въпроса и частния собственик, защото през цялата история сега и слушателите, зрителите ни, а и читателите на Капитал ще разберат от темата на броя. Това са всъщност трите елемента, които имат възможност да правят нещо с планината и съответно пътя до достигането й.